Здравейте, драги зрители! Аз съм канал Анал Паранормал. След като последния път духа публично ме насили, ми се наложи да седя на пояс 2 месеца. Но този път съм се подготвил. С мен съм взел специална отвара Лава Бер с вкус на линшо. За допълнително съм взел и протекция. Ръчно изработена Майнкрафт диамантена броня. Аре бе, мамич! Ела, помогни! Готов съм за лов. Елате с мен. Това е мястото. Изоставен склад. Усещам необичайна енергия. Миризмата усещате ли я? Това просто смърди на лайна. Хвана го! Аз го видях в обектива на камерата! Бърси, това беше за първи път да хванем на камерата истински дух. Има въпрос към теб, дух. Ти дружелюбен ли си? Аз мисля, че той е в беда. Драги зрители, този път успяхме да се спасим. Ще се върнем още един път. Но този път, за да го хванем,